Здравейте, това е Digitox, а аз съм Александър Бойчев. Заедно с вас в новият ни 178 епизод ще търсим отговорите на дигиталната трансформация. Дигиталната трансформация в последните 10 месеца, 12 месеца, обхваща серия от държавни услуги. Вече, ако искате да постъпите на работа, не трябва да носите голям наръч от документи или по-скоро все още трябва да носите някой от тях но свидетелството за съдимост вече е електронно, медицинското скоро може да стане електронно, а след решение от преди няколко седмици на Народното събрание с изменения в Кодекса по труда, най-ценният документ за един служител, трудовата книжка, става дигитална. Е, не става дигитална от тази година, а най-рано от 2025 година, а за държавните служители от 2026 година. И въпреки това, това е разтърсваща промяна в документа оборота на администрацията с гражданите. За да, за да ни разкаже повече как протича, е протекал процеса по взимането на това решение, как, кои трудности са били обсъдени и взети предвид, за да се стигне до законовите изменения, наш гост днес е Данил Кънчев, представител на Българската асоциация за управление на хора и управител на компанията Dext. Господин Кънчев, здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата първо. Радвам се, че приехте. Благодаря много. А, на този въпрос. А... Да, за, как, как се стигна до това, а, че синята книжка а, ще остане в историята? Мен ми е малко мъжно, че все още казваме ще, а няма да се случи в а, следващите няколко месеца, но предполагам, че има нормативни причини за това. А, има нормативни причини, има и технически причини, има оперативни причини, има много причини да е така. Аз лично не разбрах защо на Държавната администрация и трябва още една година за това. Това не, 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 не стана ясно. Но, но наистина това е процес, който обхваща милиони хора. Почти всеки. А, всеки, държавен, а, всеки държавен служител има служебна книжка, всеки служител или работник в, в а, фирма в България има трудова книжка. А, по-настоящем те би трябвало да стоят в тях, така че почти всеки работещ човек в България има а, подобен документ. Също, вие сте като представител на Българската асоциация за управление на хора, сте участник в работните групи а, към Народно събрание и Министерство за електронното управление, нали така? А, точно така, има обществен съвет, който е към Комисията за електронно управление към Народното събрание, в който асоциацията участва заедно с още около 20 асоциации всъщност. И там а, работата е организирана по различни приоритетни теми. И преди две години някъде, когато започна да, да съществува такъв обществен съвет, защото преди това нямаше, а, и една от приоритетните теми беше свързана точно с другата книжка. И нашата асоциация започне много така по-трескаво да работи във връзка с това. Кои са всъщност основните пречки а, за администрацията да премахне хартиените досиета и хартиените книжки? И кои са всъщност големите ползи, които от друга страна а, водят до започването на този разговор? За да общим пречките, всъщност трябва да тръгнем доста по-назад, защото за, за промяна по отношение на трудовата книжка се говори от повече от 10 години в България. Имаше един законопроект наскоро, може би при около 3-4 години, който предизвика много голямо недоволство, който, вие казахте преди малко, синята книжка. Аз сетих, че има такъв законопроект, който променя синята на червена книжка. А, а червената книжка пък беше близък до цвета, който беше на времето в статистическия период се използваше като цвят. Така че, а, освен нали, тази до някъде негативна, сигурно, асоциация, Uh, много организации реагираха за това повърхностно, тази повърхностна промяна, която всъщност нищо дигитално не се случва около нея и, и всъщност тази реакция след това се отприща един такъв по сериозен процес, за бих казал, коалиране на обществени групи в посока, че тази трудова книжка трябва да бъде вече дигитализирана. И това беше тригъра. А защо да трябва? Каква е ползата за работника и за работодателя? Няколко аспекта, може да се каже, в личен план, като човек, който се занимава с човешки ресурси. А, и на мене ми е много така, бих казал, жал, когато видя човек, когато си е загубил другата книжка. А, защото този човек а, му се налага след това да мине почти едномесечен процес, поне средностатистически така излиза за да открие тази трудова книжка, а, за да я преиздаде, извинявайте, тази трудова книжка. Той трябва да, да, отиде в инспекция труда и оттам да почне да обикаля и да взима служебни бележки от всичките предишни работодатели. И още по-така трагично става, когато някой от тези работодатели по някаква причина е прекратил дейност, защото той пак трябва да се върне в инспекция по труда, оттам да извади документи. И изобщо е ужасно но бюрократичен процес, който аз не съм чувал някъде в Европа да се случва такова нещо. Същност, такива документи за, труд, за трудово досие на служителите има ли другаде в Европа или това е някакъв остатък от социализма в България? Тоест, или как е уреден този въпрос в Централна Европа, знаете ли? В, да, ние имахме конференции, не по тази тема, но, но близки теми на Българския съюз на правени хора. Имахме, участвали сме в такива международни конференции и там стана ясно, че общо взето никъде в Европейския съюз няма а, вече такъв документ. Имало е в бивши а, социалистически държави, е имало подобен документ, който преди доста години е, е премахнат, не съществува. А, а, а иначе в западния свят, а, нали, западна Европа, там никога не е имал такъв документ. В смисъл, имало е други форми, по-дигитални, но, но, но никога не, не е имало такъв тип нали, трудова книжка в този формат. Дори а, Русия а, а, е, въпреки обстоятелствата там, са успели да да, да махна трудовата книжка преди около 3-4 години. В функцията е. на трудовата книжка, нека да обясним за, за зрителите и слушателите. Това е документ, в който се отчита работодатели, стаж, месечно възнаграждение, лични данни на, на работика, данни за оставащ отпуск, какво друго? Болнични. Не, болнични. Не, вътре. Не са да. вътре болничните, но а, във времето е напълнено, освен с тази важна за трудово за трудовото отношение информация е напълнена с едни абсолютно непресъщи нито за работодател, нито за човешки ресурси, нито за служителя а, записи, като примерно записи за запор. Запор, ага. Да. Той не, не са всички запори. Нали? В смисъл това са не конкретни запори там по ГПК. но, но, но въпросът е, че а, какво общо има а, това с трудовоправното правното отношение? Никъде в договора не, няма, между служител и работодател няма нищо подобно и тук е, е, е една инерция от нали, държавата, защото трудовата книжка е създана когато държавата е била огромна, силна. И всъщност по инерция тогава а, се разпорежда на работодателя, който е бил държавен, а, се разпорежда да извършва някакви дейности. И тази инерция остава и до ден днешен. А, и труд книжка не е на изражение. О, а, начинът по който администрация, особено в а, такива, при Министерство на труда, нали, начинът по който те се те, те гледат играчите в трудовия пазар, те не го виждат даже като пазар, знаете колко е регулирано това нещо. А, е същия. В смисъл, един такъв начин на, на, на разпореждане. Ние се разпореждаме, работодателите изпълняват и сега трябва да направим така, че и 2 милиона и половина служители и те да козируват и да изпълнят нещо, което няма как да стане. Но основната и функция, която тя е създадена, е била за да отчита трудовия стаж на практика. Нали така? Точно така. Това е нещо, което в момента се отчита в други регистри към НОИ и към не си и допускам. Към НОИ по-скоро. Да, тя от някъде около 2000 година се отчита по дигитален начин от работодателите в НАП, а в NOI след това се и регистрите. Реално сега в момента, че, главно че се така чрез декларация е 6, голяма част, може би над 80% от данните в трудовата книжка се предават по електронен път в НАП и се съхраняват на серверите на НАП. Тоест, крайна сметка, основната функция на тази книжка за младите работници е на практика изгубена. Т.е. не съществува вече тази потребност. Т.е. това е документ, който най-вероятно е необходим за хора, които имат трудостаж преди 2000 година. Има единствена не, а, а, нужда от хора, които а, са назначени преди 2000 година, когато не е имало а, дигитални записи, и тези хора все още са служители на същото работно място. Тоест, при елно в 1995 и все още сте там. И тогава... Тога, например, може би. Примерно, да, може би има такива. Но според мен са много. Нашите проучвания сочат, че това са под 5% със сигурност. И, и, и въпросът е, че тези хора са. А, при тях има този проблем, че този запис не се е наложил да бъде дигитализиран. Нали? Не, е подавано, не е прекратен и съответно не е подаден към НАП. И по тази причина НАП не знае за този човек. Нали? Какво пише в неговата трудова книжка в голяма част. А, така че това е една малка част от служителите и работниците, които все още няма дигитална информация. Тоест, говорим за около 100-120 хиляди работещи в страната. Най-вероятно е така. Нямаме точно. данни. Нямаме това е да, по, да. оценката на допус... е допустимия е оценка. Рисък, да. Това е нашата оценка, че да, по-скоро, че под 5% от общия, общо на, на етите хора в, в България. Когато също сега и разяснихме фундамента какво е трудовата книжка и защо съществува, и какво ще бъде заместено, какви какви ще се случат сега с тази законова разпоредба? Вие участвахте в работните групи, както вече споменах, какво обсъдихте, какво, какви са аргументите за, които изтъквате, освен, разбира се, сигурността на данните и хората да, не, да, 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 да нямат грижа за още един документ в дома си. Да, основното наистина е това, че когато я е загубиш, когато тя е дигитална, колкото и да се страхуват масово хората от това, че е нещо като е дигитално, може да бъде загубено. Да, имат исторически предпоставки да бъдат да се опасяват от подобно нещо, но, но всъщност а, това, което се случи в историята, доведе до това да се подобряват нещата. Тоест, била е допусната грешка и сега в голяма степен тези неща се стараят да бъдат Ще подобрени. Ще един анекдот. Този страх е абсолютно необясним за мен в общество, в което Бързото общество като, като такова съвременното бързо общество, около една трета от бързките граждани имат предшественици и роднини, които са беженци. От а, земите, в които са живеели българи в а, днешна Турция, Гърция, а, Македония, Румъния. И традиция на техните предшественици е да изгарят всички документи, когато тръгват. А, знам тази информация от мои приятели, които имат в наши дни а, имоти в, а, в, а, по Пубщо по Черноморие в южната му част, но имат предшественици, които са дошли от, а, от, а, от Гърция. И много се надяваха при присъединяването на България към Европейския съюз, гъците да им изплати едни а, ни компенсации, които са договорени с мирен договор а, в края на, на след първата втора война, а, а, мисля, че беше. А, но документите ги няма, защото са изгорени. Тоест, този страх е супер забавен. Значи, ние по принцип не ценим документите, но внезапно много ни е страх, че ако документът е дигитален, някой случайно ще знае, че ние имаме документ. Да, нямаме респект към документите със сигурност. Аз даже наскоро, съм, скоро, скоро при две седмици, видях един такъв случай, как така възрастен господин Русе, а не, Павликенемишче беше, а, който е прокуратурата, го е хванала. Не знам колко е автентично цялото това нещо, но така беше новината, че го е хванала с фалшива трудова книжка. Тоест, а, ето една от причините. Една от защо пълзи. фалшива? Той так... Естествено, той е пред човека и, и, е искал да повлияе на оценката Сташ. на Ной. И, и той е естествен а, мотив, но в крайна сметка не е законен. И, и, дали, дали реално се е случва, аз няма да коментирам а, нали какъв, но казвам, че има подобни казуси най-вероятно и те ще има, защото, знаете, 50 години се съхраняват подобни документи в а, фирмите. А, някои хора вече, някои фирми вече започват да унищожават този тип а, данни. И, и ще бъде много лесно, когато няма дигитален запис на среща, а, някой да, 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 да фалшифицира хартията само когато е приемал само от неговата страна и да има петенция. А трудовата книжка в момента, но я е възприема и, и по закон се възприема като абсолютно равноправен документ. Тоест, а, той а, с него може да се успори стаж и, и, много, и да повлияе на пресчисляването на пенсията. А, така че, а, тук е много важно да се подчертая, и ще се върна на ползите. А, много важно се подчертая, че. А, Трудовата книжка, хартийната трудова книжка ще остане в хората и те трябва да се пазят, защото тя остава документ. Това, което се случва с този законопроект, който беше прият, е, че в един момент, 2025, всички работодатели ще съберат всички книжки и ще сложат печат, че тази книжка повече няма да се работи. И от тук нататък всичките записи ще бъдат а, електронни. Това е смисъл на, на упражнението, което предстои до година да се направи, и е много мега упражнение, защото кое събирал 2 милиона и повече а, документа. Не вере, когато събираше за нейните паспорти преди 25 Примерно, години. Примерно, да, но, но тук че това, това трябва да се прави от частни структури, смисъл, да. което е много, много сложно. И. А, така че а, едно от а, предимствата е това, че дигиталният запис, ще съхраняван от а, държавна институция, каквато е НАП, а, е до някъде гарант за, за данните вътре. А, и сега, другите, другите предимства какви биха били? Нали, естествено, това, че, че не може да се загуби. Тук исках да кажа, нали, сигурността плаши много хора, обаче от друга страна, а, всеки, който разбира малко повече от технологии, знае, че а, а, се правят. А, а, Ежедневно, ежеседмично, месечно се правят така наречените бекъп, т.е. така наречените операции, които да съхраняват на различни носители, логически, физически, се съхраняват тези записи. Така че ако на едното място се повредят данните или изчезнат, или нещо, да могат да бъдат възстановени от другото. Тоест, а, една технология, която ти гарантира това нещо да бъде възстановено, дори да бъде, изчез... и, и, да, бъде изчез... да, да, да изчезне. Една трудна книжка. Разбрахме какъв е процесът да бъде възстановен. Много сложен, труден и бавен. Нали? А, а, и, и, и може да бъде и манипулиран. А, така че това е другото, че, а, че а, съхраняването е по-надежно на, на, на книжката. Другото нещо, че става достъпно, много достъпно. Ти може да отидеш при. Работодател да отиш да консултираш с адвокат, да си го изваш на телефона в един момент и да го видиш. В един момент ще го има и това. Сега дали непосредствено, веднага с първите разработки ще го има, не мога да кажа, но в един момент ще има условия да можеш да си го видиш от телефона. А, сигурно е, защото се използват всичките в момента начини за идентификация, електронен подпис, пик на напитка и нататък. Тоест има тази ниво на сигурност на достъпност. А, благодарение. Работните групи, в крайна сметка, се изчисти законопроекта в една много интересна част, която е свързана с GDPR. До момента, ако отивам при нов работодател, давам си трудова книжка, първата му работа е той да разгледа трудовата книжка и да ти види заплатата при предишния работодател. Това по смисъл на GDPR не е окей, okay, защото а, реално никой не е авторизирал този нов работодател да гледа данни, които са между трети лица. В смисъл той няма никакво легитимно право да го, да го направи това нещо. Обикновено се прави, нали, за да види всъщност колко много се е, народно му казвал, предсакал с това, че му е дал по-висока заплата и след това това води до определени негативни реакции за служителя много често. И, и по тази причина ние настоявахме след дебат вътре в нашата асоциация, но в крайна сметка решихме, че трябва да бъде така и настоявахме тези данни да не могат да бъдат достъпвани от от а, следващи работодатели. Тоест, крият се, не се виждат данните, които са свързани с заплатата на, на, на дадения служител при предишни работодатели. А, но, от друга страна, се виждат данни, които са при необходими за така наречения клас по време. И новия работодател може да влезе електронно и да провери данните ни, а, назад, за да изчисли клас по време. А, така че ето част от предимствата има естествено още много, защото може да надграждаме с още допълнителни услуги в една добра база. В момента даже има една справка на НАП, която всеки гражданин с права към серверите на НАП, може да достъпи и тя съдържа, може би, около 50% от трудната книжка в момента. Да, така иначе, е, т.е. имаме редондантност. Тези записи се воят, т.е. това ще доведе до друга ефективност за Абсолютно. консолидация на, на, на масивите и а, повече прозрачност на информацията, в крайна сметка, което е ценно за въвеждането на други електронни услуги. Какви други електронни услуги в областта на човешките ресурси всъщност се разработват? Може ли да, да, да кажете какво се коментира като предстоящи а, подобрения? Мога да кажа като коментари, не бих, да. казал, не бих казал, че има някакви... Непремени... Преформулира въпроса си. Вашата асоциация какво цели да постигне като, като подобрение в, в областта на управлението на човешкия ресурс? В интересността в момента фокус е насочен върху а, един нов законопроект за промяна на на труда, който не може да идентифицираме кой е вносител все още, а, но доби доста широка популярност, който касае а, удалечената работа. А, да за зрителите този законопроект предпоставя при необходимост за това да работиш в къщи, преди това, преди да започнеш да работиш в къщи, да докладваш на работодателя си в колко квадратни метра смяташ да, да, работиш, в кое помещение ще заш работата, баня, туалетна, спалня, хол, кухня, дневна, от колко часа до колко часа и също така да осигуриш перманентен достъп до това помещение за работодателя си, за да може той да контролира работната среда, която е твой личен дом, в случай да инспек... на проверка от инспекция на труда, за да може да осигури немеден достъп на инспекторите. Да, точно така. Горе долу това пише законопроекта, а също го четох. Смях се, не е смешно, защото това е внесен законопроект да уводство на са време. Много смешен, той много ми прилича нали, на малко на червена, на синя книжка срещу червена книжка, смисъл, че а, не се пита а, хората, които ползват това нещо. А, какво иска да бъде постигнато. А, а се прави нещо, което никой не ти обяснява защо се прави. А, аз искам да. И, и, ние направихме становище Бурска съседка на хора, становище, което общо зато казваме, че, че това за нас не е ОК. Okay. Но аз допълнително бих попитал този, който го внася такова предложение, всъщност, кой проблем решава? А, имаме ли злополуки по време 3 години вече масово? Uh, имаме сигурно около 30-40% от хората работят uh, от домовете си uh, или други локации uh, и, и имаме то, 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 доста сериозен масов uh, характер на това нещо. Колко злополуки трудови е имало? Защото идеята на, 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 на предаването на тази информация е да се подобри, uh, да се подобрят условията с цел да се избегнат злополуки. Колко злополуки е имало uh, за, за, за да слагаме такъв регламент, такъв, так, так, такива рестрикции? Uh, какво подобряваме всъщност с това? Да, има неща, има пропуски в момента, в който на труда, окей, okay, нека да бъдат дресирани, но не да се добавят неща, които, както и при книжката се случи, uh, едни uh, представители на администрацията решиха, че трябва да добавят, покри тази промяна да сложим още нещо, което върши работа на самата администрация, но не върши работа на тези, които трябва да, да работят с тези данни. Uh, и, и това е много uh, странно. И мен се ще да видя вече българската администрация да първо да пита какво ползвателите на тези услуги искат и след това да правят промени. Тоест да се промени това, което говорихме преди малко. А, този менталитет, нали, че администрацията нарежда на работодатели, служители и работници и те изпълняват. Напротив, трябва да, да дойдеш да кажа, ние как да ви помогнем, за да ги направим тези процеси по-добре. Ето това искам да го видя, то не се случва. То всъщност Аз този... 2023 година. Този законопроект всъщност трябва да уреди и други прости фундаментални неща. Ще започна от най-бюрократичното, именно отговорността при това злополука, тъй като работодателя носи отговорност в случай, че не сте на работното си място и да. и случи нещо, бъсне ви кола, не дай си боже. Абсолютно. А, и така нататък. Работодателя носи отговорност, за да може след това, при последващото разследване, ако се стигне до някакъв фатален инцидент, а, а близките роднините да не търсят отговорност от работодателя, че вие, целено, вие от ви е от, от струга или от производствения цех. Точно. Тоест, а, хоум офиса трябва да бъде регламентиран като място, което отговорността трябва да е споделена. Но това е фундаментални отношения, които не касаят административна регулация. Най-вече това, че в работодателя не влияе на това, че вие може да се опарите на голеща чаша във вашата кухня. Второто нещо, което хоум офиса трябва да регулира е по часовото заплащане, което в България съществува формално, но никой по никакъв начин не може ефективно да счетоводява. Тоест няма ясни регламенти за това ти да работиш на половин ден. Хората, които сключват договори на половин ден, те формално спазват буквата на закона, но те на практика могат да бъдат принудени от работодателя си да работят цял ден, защото няма ефективни инструменти за контрол на, на, на резултатите на труда. И третото нещо, което аз виждам от, от житейския си опит, което Home Office трябва да, да регулира, възможността гъвкаво да увеличаваш и намаляваш заетостта, което всъщност е един вид win-win отношение между работник и работодател. Аз имам много приятели такава възрастта ми, които работят и живеят от години в Западна Европа. Ами, според житейските обстоятелства, работата им намалява или се увеличава. Но те винаги я имат и винаги могат да разчитат да от нея. Тоест, случва се житейско събитие, дете в семейството и работата може да стане рязко под 4 часа на ден. Случва се събитие, децата са големи и са в университет, заповядай да се опиташ да се трудиш повече от 10 часа с съответното възнаграждение. Тоест, това също е някакъв инструмент, който ако се регулира през тази, тази законодателна промяна, ще доведе и до истинската динамика в възнагражденият. И това е електронна регулация в смисъл такъв, че ако се водят ясни регистри, ясна отчетност, хората могат да имат по-ясни инструменти, с които да търсят увеличение на заплатите си, а не просто индексация с инфлацията, което е един често срещан инструмент в България. Тоест, да, това трябва да отговаря, отговаря закона, а не дали работя в туалетната и никога повече да не работя в кухнята, защото иначе инспекция по труда ще го уби и мен работодателя. Аз Извинявайте си... за този изкус, да, но не, си, си позволих, защото а, всъщност за мен е логиката на, на, на тези дигитални услуги трябва да е такава. Те трябва да отговарят на въпроси, да. които ние имаме в ежедневието си, а не да отговарят, както е свикнала администрацията по Сталински, да отговарят на буквата на закона, когато ги започва наказателна отговорност, ако те не спазват буквата на закона. Аз тук само ще добавя едно мое наблюдение, което идва от практиката ни. Аз, когато говоря с мои колеги в HR, позиции в други държави, и, и там ми прави впечатление, че всъщност много от тези неща не са регулирани, но а, а, самите компании си имат а, вътрешни правила, които а, реално регламентират това нещо. И, и а, всъщност а, защитата на, на служителя идва от това, че той има черно-бяло разписани правила, с които той може да се госи или не. А, но, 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 в крайна сметка, държавата не влиза там, за да регулира тези отношения. И, и аз по-скоро виждам пътя на там. По-скоро по-малко регулации, по-малко държава в тези отношения. А, защо а, а, трябва да започне българската държава да разграничава различните видове труд? Те има там ини категории. Труд и толкова, които имат някаква статистическа и финансова нали, фи, статистическо и финансово изражение. Но всъщност, те трябва да различават същината на труд. Колко инциденти имаме в офис? Колко инциденти имаме, а, ето вие казате, нали, в момента те регламентират, а, трябва да има, примерно, оценка на риска на работното място в дома на човека. Ама как да стане това? Тоест, ние, ние, ще, като работодател, аз трябва да прата фирма, която да измери, тя да даде един документ и така. Защо? Защото някой може а, да използва некачествен разклонител. И тук е, работодателят трябва да е виновен. Ами не го виждам така. В смисъл, а, когато... А, а, вие казвате споделена в някои държави, моите наблюдения са, че не е споделена. а си е на, на, самия, а, на самия служител е тази отговорност, как, как а, реално си организира а, работата в Дейма и офиса си. Защото, представете си, ако имаме дори споделена отговорност, дори при споделена отговорност, ние трябва да осъществяваме контрол, за да изпълним тези регламенти. Ако имаме 100 служители и всичките работят а, а, извън, а, как се осъществява този контрол? Аз знам Почувам... за няколко работодатели в България, които имат по 1000-2000 служители, а... които не работят в офис. Представете си как, как, осъществяваме контрол за условията. Как, как може да бъде осъществен този контрол? Тоест имаме 100 човека, почва днес в 9 часа сутринта. И аз съм HR. Аз как мога да гарантирам, че тези 100 човека днеска са започнали точно на това място, а, нали не са си сменили вчера контакта с пола опасен, а, нямат вода, която е близо до, до клавиатурата или нещо подобно, или, а, всички, или пък са седнали правилно на стола, дали имат правилната светлина, как мога да го гарантирам това, как мога да е споделена тази отговорност, как може да е на работодателя тази отговорност. Подобно нещо се опитаха да направят с трудовата книжка. Пак връщам нали, по тази е, любима основна тема тук. А, защото те, те се опитаха. Кои са те? Имате предвид администрацията? администрацията. Да, администрацията. Да. Се опитаха да кажат, нали, а, вие, работодателите, сега ще вкарате с липсващите данни в а, регистъра. И ние казахме, добре, как да вкарам данни, които не съм ги вкарал аз? Как да вкарам данни, които някой работодател, който вече не съществува, ги е вкарал преди 10 години? Защо аз трябва да отговарям за този запис? Слава Бог го приех като аргумент. Но тук е също нещо. Защо аз трябва да отговарям за нещо, което той може да промени, служителят може да промени във всеки един момент, а ние какво? Ще станем Big Brother, ще сложим камера да го гледаме дали променя а, сетапа, който, нали, а, как си е устроил работното място. Господин Кънче, всъщност един въпрос е много важен. Защо 2025 година? Какво толкова трябва да се случи, освен подпечатването на 2 ,5 милиона и половина хартини книжки? Едното нещо, всъщност, подпечатването беше точно след това, но а, има 9 месеца, а, които ни даваха за да стане това събиране и подпечатване, което за мен е дори недостатъчно. Те първоначално казаха, те пак и администрацията, а, те казаха първоначално 3 месеца, а, което аз казах 2 милиона и половина. Представете ли си в момента ние като работодатели ние няма как задължим, ние служител, да задължим един служител да, си предоставя. Това е неговия документ. Процеса не е, не е толкова... Тоест, е. забавянето идва не е толкова от въвеждането на услугата като електронна, а по-скоро от мъчително бавния процес от нейната неелектронност, за да се елиминират самите книжки хартияно. Не, според да. мен никой не искаше да се съобрази с това, че работодателя има тази работа да я свърши. Uh -huh. Никой не искаше да ни даде повече време. Затова ние си поискахме това повече време, но това не удължава съществено. Същественото удължаване идва от времето, в което трябва да се направят разработки технологично. Чисто да. системите, които да почнат да отчитат тези данни в масиви, да. бази данни. Да, защото нали, в момента ние предоставяме данните към NAP, но това е а, чисто. Може би имаш твърде много юристи там. А, за мен това е технологичен проблем, защото а, един регистр, той стои зад, може да стои зад една база данни, която е репликирана и по, на, на много места. А, изобщо, но, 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 те го разглеждат като разли, различен регистър. За мен не е. За мен е една база данни, която има различен интерфейс към различните потребители. А, но, а, т.е. вижда се, че трябва да се направи един нов регистр нали, в. в в очите на някои хора, това е един регистр, който трябва да бъде да направен наново, да, да бъдат пренесени данни а, от едно място това на друго. Какво се случи с проекта за държавни облак в тази връзка? Не съм... Не нямам, се е нямам, Да, ням, нямам информация за това, но това би било ужасно полезно, защото а, ми ще споменахме или в предварителния разговор говорихме за, за болничните. Те също тръгнаха един процес на дигитализация. Нали, в момента има нещо като дигитален бончен, но, но реално, понеже не, няма такъв облак, където то, а, тези данни да отидат и след това да бъдат свалени от други потребители, било то ной, било то работодател, било то служител, нали, няма тая връзка. И в момента все още се разчита по стария начин а, работодателя да пренася документа, което нали, общото нищо не сме направи. Както някой се шегуваше, след дигитализацията увеличихме администрацията, нали, което е нелогично не е логично изобщо. Да, защото всъщност, когато кажете регистър, има хора, които си представят нова сграда с нови помещения да. с телажи. Да. А, всъщност някои от решенията биха касали технологични въведения, а, които частния бизнес ползва без ограничения. В да. тази връзка кой ще изпълни задачата под, по тези процеси? Това, държавата ли ще го прави или, по-изпълнители? За, за, за дигитализацията на трудовата книжка, тези а, масиви бази данни, за които говорихме. Да, то, то е много интересно, защото всъщност в, в тези 3-4 последни години, когато се работи по трудовата книжка, а, някои институции отсъстваха. Не, не, по една или друга причина, не, не идваха в дискусиите. Когато нещата стигнаха до законопроект, тогава а, бяха така поканени а, малко по-ребром и, и всъщност а, присъстваха. И в един момент, а, по законопроекта към онзи момент, се казваше, че примерно, НАП трябва да, да прави тази, нали, работата трябва да сканира книжката, да изпрати да на НАП и НАП да я дигитализира. А, при което НАП, а, за първ път, а, аз поне ги чувам да казват. Чакайте, чакайте малко, ние няма нужда да го правим това нещо, защото данните са тук. Което беше супер. Ние за първ път имаме признание. Това беше като се едно независимост независимостта на България. Да призная някой чужда сила. Общо заето те за първ път признаха, че тези данни ги има. Няма нужда да ги вкараме по два пъти, защото веднъж ги вкарваме чрез трудовата книжка и втори път ги вкарваме чрез декларациите, които подаваме към НАП. И, и в този момент, т.е. Нали, не, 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 не. ние няма дигитализиране. Освен в тези случаи, за които споменах, тези около 5% от хората, които нямат дигитални записи при А преди 2000 година. Тези да. 150 хичар. Да. да, там работодател трябва да го направи това нещо. Но пак отново се връщаме на, на, на точката, че става въпрос за компании, които най-вероятно не са толкова много. Тоест, .е. все пак. Най-вероятно са и държавни компании, Да и, това... и особеностите на този пазар. Просто мобилността е, е, е качество на, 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 на трудовата сила през 23-та година, а не е дефицит. Да, и, и, и аз <сък> надявам се, че всеки колега от общността на, на човешките ресурси, както и четоводителите, които са ангажирани в попълване на книжките и, и, и пращане на тези данни към дигитален формат, предполагам, че ще разберат, че всъщност да, сега ще се наложи Едно последно обработване на тези физически хартиени данни, и след това а, реално повече няма да се дублира тази дейност. Тоест, поле, по, по, последен напън, а, за да дигитализираме всичко и, и след това да подаваме нещата само веднъж. Тоест, крайна сметка, отговорността за процеса ще бъде споделена между а, работодателите, независимо частни и държавни, НАП, но и. Основната, основната тежа си, па, си пада върху НАП, защото да. по стечение на обстоятелството, регистъра там, за трудното договори е там, при тях. А, много го отчитат като грешка, която е направена преди много години. А, но там е. И понеже е там, понеже имат а, инфраструктура, имат а, ресурси, имат а, човешки ресурси да го, да го правят, те ще го поддържат. Такова е решението на, спрямо на Народно събрание. И... и а, те носят отговорността. Те носят отговорността от един регистр, който имат да, да, да пренесат данните в другия регистр. И имат отговорността да поддържат тази система сигурна, безопасна, а, да дават достъп до различните играчи в, в тази система. Примерно, NOI ще има достъп до, до тези данни за определени статистики и естествено за основната им дейност. А, така че, NAP носи основната отговорност. А, след което. Ам, Отговорност само за тези специфични случаи ще носи работодателя, а там където пък са загубени книжки, след определен период в, във времето ще носи отговорност инспекция по труда. Тоест, .е. служителите, като си загубили книжката. Примерно, мишче до година по някой време, няма да целия целият процес, отиват там и служебно ще бъдат издавани. Да, тази данни. Друга, друга, друга оптимизация, която се случи за служебното търсене в регистрите, когато човек се допита до някоя институция. Еми, надяваме се, не съм го видял още в действие. надявам да. се, че ще. Теоретично би трябвало да работи. А, тук трябва също още нещо да подчертая. В целия законопроект много често се говори за последваща наредба, която ще регламентира много тези неща. И тук е много важно, защото ние сме виждали как законопроектът изглежда супер, много добре, но след това подарен е дава. Нали, за да перефразирам. Тоест на наредбата, която не се знае колко ще бъде обсъждана. Тя се пише от кого? От, от случай тази наредба, понеже касае различни институции, най-вероятно ще бъде писана под егидата на Министерски съвет. Okay. А, със сигурност ще бъде а, някакво ПМС, което ще бъде издадено. Но ще бъде между различни, междуведомствено. ведомствено. Ще има някаква комисия, която ще се създава. Въпросът е, че дали ще има такова публично обсъждане. Дали ще има такъв натиск, който да гарантира, че няма да бъдат насочени нещата по. А, и както при стана с, а, а, с медицинското свидетелство. В смисъл, че да, първоначално всичко изглеждаше ето дигитално, обаче в крайна сметка работодателя пак има една роля на, на куриер. Аз имам и такъв въпрос. А, всичко, което обсъждаме в момента, а, е супер интересно и пс, аз напълно осъзнавам сложността на такива процеси и нямам иллюзии, че нещата стават с магическа пръчка. И все пак, защо толкова бавно стават трансформациите на дигиталните трансформации на процеси в администрацията? Кое, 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 е спирачката? Кое, кое пречи нещата да се случват по-бързо? Като по-бързо, пак казвам, не очаквам да е приемаме сега до 6 месеца, възприемаме, но все пак ако може да не отнема 18 години, както текущо се случва. А, за мен това е много комплексен въпрос, и аз го разглеждам в, в един голям период от 10 години. А, когато администрацията имаше почти абсолютна власт, нали в смисъл, т.е. политическата власт, беше почти абсолютна, а, тогава основна спирачка беше различни частни интереси, а, които имаха за цел да, да, да правят а, едни за мен е, имагинерни. Големи огромни проекти, те ги правяха все по-големи и по-големи, за да бъде по-голяма поръчката, естествено. Но това нещо спираше. И когато ние сме ходили и сме казвали: Добре, за да махнем трудата книжка, трябва да се направим малко. Нали? Реално, това са три полета, които трябва да се добавят в декларация, нали? в сегашното подаване на декларациите. Аз като човек, който съм в IT сектора, за мен, това е много малка промяна. Нали? А, и чисто технически. И тогава се появяваха едни лобисти, които идваха и казаха: защо да не направим един хубав а, портал в а, Министерство на труда? А, той ще бъде, там му е мястото, да, там му е мястото. А, той ще има много услуги, страшни услуги, страхотни услуги. И аз в този момент, защото това не ми се случва за първи път, а, веднага ми штракваше, че това целта е да, да бъде отложено, да, да не се случи. А, защото или целта е да, да, да се вземе повече пари за, за някаква трансформация, за, някаква, а, за някакъв софтуер, или целта е просто да, бъде, а, да, не, да не се случи тогава. Защото ние решим ли си този проблем, вече няма да има този натиск. А, и, и т.е., една от големите причини в този период от време, когато имаше добри условия за това нещо, бяха економически интереси а, за за създаване на, на някакъв вид софтуер, който да има поръчка. А друг тип интереси са синдикатите. Аз лично ма, бих казал, че те в голяма степен бяха опортунистични след един период от време, защото а, в началото, да, те имаха аргументи. При 2000 година книжката беше основен, един от основните документи за определене на пенсията, но след 2000 година има дигитални записи, които реално а, са валидни. А, и т.е. те лека по лека загубиха този аргумент, но те продължаха след 2000 година по инерция или чисто опортунистично да казват: Не, няма пък да бъде така. И те също са участвали в много такива форуми, в които спират, а, спират а, този процес. Е, а, в един момент а, администрацията се появи а, накрая нали, на този процес, се появи администрацията, която започна да. Да дава първо външни причини. Някакви големи работодатели нямат интерес да постане това. Има нещо сиво в това, нали? т.е. има някакъв интерес такъв сив да не се случи дигитализирането, защото ще стане много явно какво правят и така нататък. Аз това няма как да го взема като, а, като аргумент. А, този аргумент изчезна в продължение на една-две години, след това вече изчезна. И за мен, може би, е бил някакъв вид измислица защото всъщност след това започнаха да лечат и други процеси. Самия аз съм работил в администрация, Министерство на економика, когато беше мега Министерство, съм участвал точно в един такъв до някъде дигитализационен процес, защото всъщност а, това беше проект за създаване на а, нова интернет страница на Министерство на економиката. Мега Министерство. Имаше 30 човека, които трябваше да, да участват в този а, процес. и... и, и и това, което там съм видял, и след това го видях и сега, е страха от новото. А, по, по проекта има а, а, компютри предоставени и те стоят в кашони, защото човек, който трябва да оперира с тях, въпреки че е минало обучение, изпитва с, с, така, сравнително голям страх от, това, от тази машина. И, и затова този компютър стои там. И аз си търся данните нали, как, аз си чакам данните да се дигитализират, за да, за да се използват на интернет страницата, но това не се случва. И когато отидеш на място, и видиш, че има нали, двама непознати в една стая: компютър е и човека, който трябва да оперира с него. И, и, и това нещо подобно. И подобни, подобно нещо се вижда и по-късно се вижда, в, все още се вижда в администрацията. Другото, което за мен е спирачка и може би последно да кажа е интереса на самата администрация да работи по-малко или а, да свърши някаква а, работа по по-лесен начин. Тоест при обикновено събиране на данни, при като трябва да правят някакви доклади за някой, те искат едно копче, нали? ако може да им сложим чат GPT, нали? едно копче, то да вземе от всичките трудови книжки на целия свят и да им, и, да им направи един а, доклад. Нали? Някакси, е, е, е такъв стремеж е, видях също. Които няма нищо общо с нашите други книжки. В смисъл, а, нали, моето уважение, аз не съм виждал полезен доклад, а, все още генерирам по, -по, по подобен начин. А, и а, от администрацията има предвид. И, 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 и реално няма как в този проблем, който имаме, тази хартия, която дублира дейност в момента, да слагаме още дейности покрай решаването на този проблем. Така че. Това е като обобщение на а, някои от причините, които съм видял за едни 10 години и повече, а, причини, които са спирали диг... процеса на дигитализация в администрацията, близко до темите, които аз съм работил, трудово-правните. А, господин Кънчев, много ви благодаря за този разговор, беше наистина изчерпателен а... <laughs> а, като, като съдържание аз. А... А, съм, от една страна се чувствам потвърден в някои мои, мои фрустрации, но съм обнадежден от това, което каза, че все пак а, а, топката се е, завър... се, се, се е търкунала, така че да. а, връщане назад няма. А, дигитализацията на процеси в администрацията започва. А на вас, скъпи жители, благодаря ви, че бяхте отново с нас. Харесайте това видео, станете свръхстрайвали на нашия канал в YouTube или ни слушайте в, в, в Spotify, Apple Podcasts или където ви е удобно да слушате подкасти. Благодаря още веднъж и до следващия път.